продължаваме тенис темата с състезаваща се за Казахстан Сесил Каратанчева, която през седмицата за кратко си бе в България след ранното и отпадане от Уимбълдън. За Сесил, нейната кариера, миналото, настоящето и очакванията за представянето на Цвети Пиронкова и Григор Димитров на тази годишния Уимбълдън. Разбира се, казвам, че интервюто беше дадено преди страхотния успех на Цвети Пиронкова днес, така че Сесил Каратанчева. Това, че започнах толкова малка и пробих толкова малка, си имаше своите плюсове, но и своите минуси, тъй като спрях да слушам какво ми се говори. Така успеха дойде много бързо, пари, внимание, медии. Затова, не знам, за мен тепърва ще се развивам. А това, че не съм 35-та все още, не значи, че още съм за отписване. За мен аз и до ден днешен ще твърда, че съм невинна и това е истината. А това може би, което аз не разбрах за хората, не знам толкова, но което по-важно аз не разбрах е, че имаше и други случаи, сега не искам да казвам имена, нали, но имаше и други изключително известни тенисистки, които малко след мене също излязаха, дадоха положителни проби и така нататък, и скочиха и държави, институции, и федерацията женската скочи, не им отнеха никакви състезателни права. А отделно имаше сега един от мъжете, които го хванаха с наркотици и него го наказаха за някакъв смешен период от един месец. Не мога да казвам, че нещо е имало някаква кампания срещу мен или така нататък. Това нямам доказателство и ще е смешно да го твърда така просто на приказки. Но е факт, че за мен лично аз бях дадена за назидание. Нещо, което е останало неясно за хората, не мисля, то целият ми личен живот тогава излезе на показ. Така че не мисля нещо да е останало неясно общо взето. Сега излязаха много хора, нали, ама тя бремена на 15 и така нататък. Е, сега онзи ден чето в едно списание за една българска актриса в един сериал участва. Не съм сигурна, под прикритие или... Не съм сигурна в кой български сериал. С 4 или с 5 дечица, първото детенце си го родила на 15, значи не чух хора да излизат да казват родителите и какви били нещастници, тя каква е била, иди каква си да дават епитети и нарицателни. Всеки си прави своите собствени избори, всеки сам си чертае съдбата и живота. Сега аз какво съм правила на 15 години и дали съм била бременна или не съм и какъв ми бил личният живот, не мисля, че това никой не го интересува. Аз не им светя на хората в спалнята, те какво правят и не мисля, че е редно и те да ми светят на мен. И най-малкото е не съда никой, затова не мисля, че хората трябва и мене да ме съдат. Била съм пубертет, живяла съм си и не съм водила лош живот. Мога да кажа, даже не живях се хубаво, прехубаво даже. И случило, всеки си плаща за грешките. Тогава бях малка, бях на 14, както се казва, казвах точно това, което мисля. Въпреки че за мен това е много добро качество, значи в днешно време трябва да внимава човек какво говори. И тогава да, общо взето казах каквото мисля. Те имаше след това хора, че това било пиар, че е било казано нарочно. Напротив, нещата станах изключително импулсивно, както само на 14-годишно момиченце може да ги направи. И не съжалявам за нищо, това ми даде така, може би даже играта ми, може би, то не може би, ми хората главно ме забелязаха не толкова заради играта ми тогава, заради това, че бях толкова вироглава и толкова устата. Но аз го приемам, че всяко зло за добро. В крайна сметка това ме е научило на нещо. Разбираш кои са важните хора, кои са важните неща, които ще подкрепя, независимо какво се случва в живота ти. За мен това беше един добър урок, който ме научи да преценявам хората около себе си и да знам кои са истинските хора и кои не са. За твое съжаление, пък и за наше, нищо, че вече се създава за Казахстан тази година, ако има да отпадна рано-рано. Но две думи за твоето представяне, защо това се случи? Ами, смея да кажа, че подготовката ми беше много добра тази година. Не съм имала някакви почивки, тренирах предимно с мъже, подготвях се добре, фитнес и така нататък, но... Не може всеки път да знаеш точната причина, защо нещо не се е получило. Противничката ми игра много добре, аз не мога да кажа, че съм играла зле, направих един много хубав обрат във втория сет. Но така се получи, тя излезе победителката от матча, представянето ми не беше задоволително изобщо. Но това му е хубавото в тениса, че има около, не знам, едва ли са 500, но има турнири всяка божа седмица. Затова може да наваксам и да се представя по-добре следващата седмица. Кое е особеното на Уимбълдън? Особеното е, че това е може би шлема с най-голяма история, води се най-престижен, тревата е много капризна настилка, през целия сезон, през цялата година имаш само няколко турнира на трева, което е малко или много дава ограничения, т.е.
не в много държави има тревни кортове, където може да се подготвиш. В България няма, поне аз не знам за такива, само може би на частници, но кортове, на които да може да се трени на истинска трева, няма. Затова е подготовката. Главно подготовката е трудна за трева, което го прави малко по-капризен турнир. Цвети миналото година направи един фурор и аз вярвам, че може да се повтори. Това не е нещо, което чух изключително злобни българи. За жалост не ми се иска да го казвам и не ми се иска да вярвам, че държавата ни е изпълнена с злобари, но чух много лоши коментари, които гласяха, че това било случайно, че било късмет, че тя никой няма да го направи пак. И за мен това са изключително злобни малки и дребни души си, които не понасят да видят друг българин успешен, а не са се замисли колко труд е положил това момиче да стигне там и какви лишения имало, за да може сега да си бере плодовете от своя труд. Затова просто се надявам и Гришо също имало и за Гришо такива, нали, коментари, просто да не им обръща внимание и да гледат напред и да правят да се представят добре както до сега. И двамата според мен имат шанс. Пак казвам, тревата е една изключително различна настилка, в която никой не може да гарантира какво ще се случи. А и както сам каза Цвети, има самочувствие от миналата година, играла е полуфинал, това е изключително важно. А това, че е отпаднала миналата година от Звънарева, напротив, това според мен е бие тласно и бие дал по-очиха за тази година да играе, тъй като няма какво да губи реално. Тениса е днеска биеш, утре падаш, това, че след Уимбълдън не е имало някакъв по-такъв, нали, бомбен успех, не значи, че тя никой няма да го повтори. А дори да предположим в най-лошия случай, че това никога няма да се случи пак, никой няма право да говори, защото това е един велик успех. Тя остава в историята за винаги и никой не може да се похвали също. Затова да, могат да се надяват и да я подкрепят да се повтори пак, но да злобеят за това, че тя няма да го направи пак, това според мен са просто някакви... Не искам да казвам лоши приказки и да, нали, да давам нарицателни, но древни души, изключително древни. Каква е разликата в нагласата за един турнир? Все пак Уимбълдън е най-стария тенис турнир в света. По един начин ли се подготвяш за такъв турнир? По друг начин ли за някой от по-низките серии турнири? Не, по принцип затова професионалист е професионалист, защото подготовката му за всеки турнир е една и съща. Независимо дали ще е голям шлем или ще е малък турнир, аз си признавам, на мен в това отношение нещата малко ми куцат. Определено нямам някакъв ритуал изграден преди всеки турнир да правя едно и също. Още ги разграничавам леко, което може би заради това успехите ми не са толкова големи. Но истинските, най-големите състезатели, това ги прави велики, защото те се подготвят по един и същи начин за всеки турнир и гледат на всеки турнир като за предизвикателство и за нещо, на което искат да се представят на максимум добре. Кой ти прави програмата? Кой определя на кой турнир да участваш? Ами сама си я правя програмата, естествено, нали, обсъждам я с близките си, но главно аз сама избирам къде да играя. Мраза да играя на малки турнири, избирам предимно най-силните, най-големите. Искам винаги да се състезавам с най-добрите, дори резултатът да е лош. 7 ноември 2005 година. Какво ти говори тази дата? 2005 година ми говори само Ролан Гарос. 7 ноември точно не знам, може би... 7 ноември? Обявиха класацията тогава и тогава те обявиха, че е на 35-то място. Така ли? Ай, гледай, не знаех. Ами, какво хубави времена бяха. Не съм, не в интерес, на истината, когато станах 35-та, за секунда не съм помислила, че принадлежа на това място. Знаех, естествено, след анализиране и време, което мина доста, но не съм мислила, че заслужавам това място. Знаех, че още много неща ми куцат и физически, в техниката ми и така нататък, но пак казвам, когато дойде един успех, човек много бързо забравя нещата, над които трябва да работи. Почва малко да лети в облаците и в моят случай аз много отлипнах. Кога пак ще те видим в топ 100 и от нататък по-надолу? Постави някакъв план, график това да се случи. Значи да ти кажа, като почнах, като се върнах след 2-та години, бях поставила някаква програма максимум за връщане, за подобряване на 35-то място. Първата година не стана. Втората година пак поставих програма максимум, пак казах, нали, целите са ми такива и такива. И пак не стана. Значи разочарованието е много по-голямо, когато си поставиш една цел толкова висока и не стана, отколкото когато не си поставиш цел или си поставиш доста по-ниска цел, като това да си спечелиш мач или да си спечелиш точката. Изключително краткосрочен план, защото след това не се разочароваш. В най-добрия вариант може само се зарадваш и да ти донесе много повече удоволствие.
Ролан Гарос ти давам пример, когато нали, четвърт финала, дори юношите, нито за момент не съм си поставила за цел да бия или да минавам някаква ранглиста, напротив всичко стана изключително на момента и затова може би толкова много така добре се разиграх и ми днес толкова много удоволствие и щастие. Що се отнася до договора ми с Казахстан, много неща се изписаха, много и добри, и лоши, и всякакви, но пак казвам, те ни са хората така четат и нали, как този спечелил милиони, онзи спечелил милиони. Значи в тениса всичко си плащаш сам. А на всичките тия хора, които злобеят, мога само да кажа, че ако да опитат те да съберат пари, само за един турнир, например да отидат до Австралия, както всяка година трябва да отидеш там да си ищо, да си един цял месец там, да съберат пари за един самолетен билет, да съберат пари за хотел, да съберат пари там за разноски, за храна, за живот, няма да е много лесно и определено, особено когато нямат спонсор, пак казвам, и трябва всичко това си го поемат сами, шанс има ли да разчитат на близки, както аз разчитах на баща ми допреди договора си с Казахстан, или това са опциите горе-долу. Затова не мисля, че никой има право да ме вини. За мен е тенис е моята работа, както някои хора стават всеки ден в 8 часа да отидат в офиса, така всеки ден ставам в 8 часа да отида на тенис кортовете. Работният ми ден е между 5 и 6 часа. Да, по някой път слиза и до по-надолу, ако се готвя за някакво по-сериозно състезание. Хората, които си мислят, че това е само щракане с пръсти и се разнасиш ляво надясно и печелиш милиарди и милиони, са жестока грешка, както и това важи според мен за всяко едно нещо. Всеки, който успял в нещо, е положил изключително голям труд и инвестиция, за да го постигне. А това вече страничните наблюдатели, които си мислят, ами той от днеска за утре стана и нищо не е направил, за да постигне това, са абсолютни тапанари според мен. Глупави хора. Пожелай си нещо. Кое искаш най-напред да се случи? О, какво искам най-напред да ми се случи? Ами пожелавам си по някакъв начин, някакси така да ми се наредят нещата, че всичките тези хора, които не вярваха и плюеха или по някакъв начин се опитаха да говорят по начин, който да кара хората да си мислят, че те знаят нещо, пък те нищо да не знаят, колкото объркано да звучи. Имам огромното желание и наистина си го пожелавам и го желая да постигна нещо в живота си, с което да им затворя устите кардинално. Сил Каратанчева специално за Спорт Плюс.